Въздуховоди на горивна камера на камина. Това е 5 пъти по-ефективно от руска печка. Руска печка охлажда през комина. Това нещо охлажда горивната камера през нощта към помещението. 5 пъти по-ефективно от руска печка. С пожелание за хубава вечер. Ефективни камини. Въздуховоди, които ще охлаждат горивната камера навътре. Това е 5 пъти по-ефективно от руска печка, защото тя охлажда през комина. Тези въздуховоди ще охлаждат около 2 тона горивна камера и ще топлят и ще дават въздух 15 часа след като камината изгасне. И ще топлят хубава, такава красива хижа от трупи в планината. С пожелание за спорна и успешна нова седмица.